Здравейте отново с въпросите ви. Николай Узунов се интересува от това до каква степен при червен флаг отпадат условията на закрит парк във Формула 1. Могат ли да се правят промени по настройките, тъй като може да се получи и червен флаг по време на квалификацията, това важи ли и в подобен тип условия. Значи, в хода на състезанието, когато има червен флаг, знаете, че условията на закрит парк, или голяма част от хората знаят, че условията на закрит парк отпадат, защото в крайна сметка тогава могат да се сменят и гумите, да се направят някои промени по автомобилите. В хода на квалификацията също могат да се направят промени, но тези промени трябва да останат и за състезанието. Така че в квалификациите почти никой не пипа нищо, дори да има някакво прекъсване. Това е, може би, малката разлика, но по принцип, да, при червен флаг се смята, че закрития парк като ограничение отпада. Сега, при червен флаг промени могат да се правят, но не и някакви, нали, генерални проблеми, промени. Примерно имаше наскоро, нали, подобен тип въпрос, дали може да се смени, да речем, цял компонент. Може, но със същата спецификация. Нали, смисъл, крилата могат да се променят, гумите могат да се сменят, режим може да се промени, но не може да смениш нещо с нещо напълно различно. Нали, примерно да сложиш нов пот на колата, който е различен като структура. Това са, така горе-долу, условията в най-общ план. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.